ъгъл Мартин Колев! Let's go! What's that shit that you going up inside? What's that click that you gonna sex west side? What's that shit that you going up north side? What's that click that you gonna sex outside? Get drunk, motherfucker, get drunk. Get drunk, motherfucker, get drunk. Get drunk, motherfucker, get drunk. Синият ъгъл Валери Вълков! I move weight like a freight truck, build the muscle. You can't escape your fate, we ain't scared to tussle. I put the pressure on your offense, you can't advance. I'm a pro, hit the bench, bro, you had your chance. Do that dance in the end zone and hold my skill. If I don't take it all away, no one will. Get back, you out of line, you out of your mind, you out of time. Keep searching, brother, how do you find another line? This machine I am is more than mortal. Don't need a key to explore the portal. Just follow me to the next dimension. You can't lift it like these plates I'm benching. Go ahead, put your 2 cents in. Your words are worthless. It's a strong like mine to understand our purpose. It's to shine more bright than the sunlight. I'm the star of the night. Bring it on and ready to fight. Червеният ъгъл на ринга от Свети Влас е младия и талантлив боец по ММА, спечелил сребърен медал на турнира в Хасково. Възпитаника на местната легенда Григор Мишев, боеца с лично тегло от 63 кг. Моля, приветствайте Мартин Колев! Синият ъгъл от Централна България, град Сливен, е боецът тренирал под сините камъни. Наследника на 100-те войводи, майстора по жилжицо, Валери Вълков! Рефер на двубоя Пламен Петров, легендата. Описа треньорът на Валери Вълков, Дейвис Мичел. И очаквам да видя наистина далеч по-равностоен двубой от това, което видяхме в първия матч. И двамата са бивши борци, впрочем, макар че не случайно и дикторът изтъкна знанията на Валери Вълков в бразилското жилжицо. Ще видим дали е наистина така. Мартин е от школата от вас. Виждаме, че добре стои в стойка. Държи се високо дясната ръка. Не се притеснява от това, че противника му опитва дистанцията. От състезателите наблюдаваме винаги това, което сме очаквали от тях. Добра техника на земя. Ето опит веднага за тейкдаун от страна на Валери. В Халфгард е в момента. Мисля, че по-добър вариант за него би било първо да подобри позицията, като стабилизира или Халфгард или мине в сайт. След това започне една с тези удари. Не те ли се струва, че му е трудно, защото в момента и Мартин Колев действа много агресивно, макар че той е отдолу. Той добре го защитава с ръка, не му позволява да тръгва да минава в сайт. Ето сега обаче го направи това състезател от Сливен. Не трябва да му позволява да се изправя, да се развърта за силни удари, но сега в момента ще се... Далеч по-добре, много силен физически се оказва на Мартин Колев. Виждате, че за миг той даже го бе и обърнал. Но това не е в негова полза, цялото това стискане. Успя да разкъса колата. Отново го захвана, но цялото това стискане не е в негова полза. Сега даде гърба, направи сериозна грешка състезателите. Основна грешка направи състезателя от Свети Влас. И както виждаме, Валери Вълков не губи време, веднага вкара куките и успя да го разпъли. Успява за сега да държи. Добре контролирано. Тук вече отиват нещата към края на матча, както виждам. Трудно по принцип. Трудно е да се приключи от тази позиция, но ако
но ако ръката влезе хубаво под брадата, не е невъзможно. Ето сега в момента това и стана. Именно той влезе под брадата, но въпреки това е трудно. Да, добре контрира. Обаче Мартин Колев, като се извъртя, ето че бе принуден да пусне хвата. Отказа състезателят от Сливен. Вместо това ще се опита първо да пробие защитата с удари и след отново ще се опита да вкара ръката. Ето това прави в момента. Направи и този път, може би, вече съвсем се успя да се измъкна отново Мартин Колев, който отдолу. Състезателят от вас трябва да се опита да се движи, да се опита поне да се обърне по гръб, защото в момента, към момента губи тези опити, само отлагат опити за атака на опонента му от Сливен, само отлагат неговия край. Просто трябва да се опита да подобри позиция. Не само да изкара краката си, ами да се опита да се движи назад. Сега в момента обаче захвата мисля, че е добър. Под врата. Силене колеба се дали да тупне. Добре го е контрирал, както виждаш, и с крака отдат, така че той да изобщо да не може да мърде. И представи си... Кара брадата, успява да се измъкне отново. Трябва да... Сега отново тръгна да захват, отказа се. Добре в момента хвана ръката и не трябва да я пуска, трябва да се опита да го изсипе. Лошото е, че представителя на Свети Влас не предприема. Сега успява да го завърти. Да. Успява да го завърти. Трябва да внимава. Добре го контрира с краката. Тръгна на граунден паунт от сайт. 10 секунди остават, чухте сигнала на хронометриста. Сега се изправя и трябва да започне граунден паунт. Тук тръгна граунден паунт. Тъкмо бе заел доминираща позиция представителя на Свети Влас и ето, че чухме сигнала, който обяви и края на първи рунд, но един много интензивен първи рунд с много бърза промяна, но през цялото време според мен диктиваше боя представителя на Сливен. Може би, ако имаше още 30 секунди или минута, може би щяхме да се колебаем как ще завърши рунда, но тейкдауна и контрола в по-голяма част от рунда дават предимство според мен на състезателят от Сливен за сега. Интересно какви напътствия ще дадат в момента на състезателят от вас. Според мен трябва да бъде по-внимателен в тейкдаун защитата си. Не се знае доколко състезателят от Сливен е изхабил енергия в опит си да приключи опонента си. Именно това исках и да кажа, че не случайно в края на рунда видя, че той като че ли отслаби хвата. Твърде много усилия хвърли той в предварителните действия. Ето отново посегна, но този път успя да възстанови. И в халфгард, в момента е в халфгард, изправя се и започва граунден паунт. При това доста агресивно. Държи го на дистанция с краката си в момента Сливенлията. Има кръв, тече кръв от носа на състезателят от Сливен. Значи е получил чист удар в... Трябва да внимава обаче, защото сега има опасност от армбар, която премина към момента, успя да контрира. Все пак ръката е вътре, не трябва да се остава ръката отвътре състезателя от вас. Не, хвана го за армбар, хвана го и тегли драго. Успя да се измъкне. Успя да се измъкне, да. Просто самия той с едно рязко движение надясно и трябваше да освободи хвата си Валери Вълков. Маунт сега за състезателят от вас. Изправя се Мартин Колев. Без съмнение ще започне с граунден паунт. Агресивен състезател. Този граунден паунт не дава възможност на Валери Вълков да разгърне своите възможности. Както виждаме, той целеше през цялото време да прилага хватки от бразилското жилжицу. Изобщо не посегна нито един път към граунден паунт. Така беше във първия рунд, така и сега. Той сега няма и тази възможност. Сега държи близко своя противник. Това е правилната тактика. Не трябва да му позволява да прави дистанция и да нанася тежки удари. Както в момента, ето сега в момента успя да го извърти. Извъртя го и сега в момента рефера трябва да ги рестартира в центъра, в същата позиция, в която са приключили. Сериозно тече кръв от носа на Валери Вълков. Той самият направи забележка на рефера, може би ще пожелая да види лекаря.
ще ги рестартира отново. Да. Мартин Колев ще затвори гарда и Валери Вълков ще започне да работи. Интересно ми е дали ще се опита да минава гарда или ще опита гранден паунд. Не случайно и неговият треньор казва да мине към сайдгард, това, което може. Ето, че първата проява на Валери Вълков към Ground & Pound и тя беше успешна. Изненада той съперника си, откъсна се от него, отдалечи се и успя да пасира 3-4 удари. Но е твърде хаотичен, ударите са слаби, трябва да се изправи, да замахне, да развърти хубаво или трябва да се опита да мине гарда, но това, което прави състезателят от вас е най-правилна тактика в момента, държи го близко. В момента, в който го изтърва и състезателят сива веднага мина гарда. Сега отново тръгва към гърба, трябва да внимава. Успя да влезе в халфгард. Сега в момента доминира той, халфгард би му помогнал той, а пък той има... Мина в маунт, прекалено лесно го пусна състезателят от сива. Страхотни удари в момента на наша представители на Свети Влас. Удар след удар след... Трябва да се защитава Валери. Трябва да се защитава. В момента стане гърба. Прецени, може би, че е прекалено силен гранден паунда. Но виждаме, че състезателят от вас не е вкарал куките и не осъществява контрол. Айде, Мартине! Мартине, тук е! Сега взе гърба. Взе гърба и ще продължи с гранден паунд. Това, което Пламен предупреди състезателите, че не бива да има удари в тила. Именно това направи на два опита. Надявам се, че това не е било умишлено. Така смята Сприн със сигурност и Пламен Петров. Съмнявам се, че е умишлено. Просто понякога състезателят, който е в неизгодна позиция, се движи главата на всички посоки. Възможно е да получи чисти удари. Много хитро се измъкна сега Мартин Колев зад гърба. Сега той е в едно много изгодно положение да нанася удари. Погледна към ъгъла си Валери Вълков. Погледна към ъгъла си Валери Вълков за съвет. Предполагам, че тръгне за Кимура. Ето точно това се опита да направи, но се отказа. Подсказват и от... Ето тръгна за Кимура. Извъртяха, трябва да го вкара в гарда, за да може да приключи. Той би могъл да успее, защото хватката е страхотна, която в момента той... Успява за сега да наложи ключа, но не контролира краката. Отново малко състезателя от вас и сега ще започне Мартин Колев с гранден паунд. 10 секунди до края. Дали ще стигне времето? Мисля, че рефера няма да ги спре при положение, че остават 10 секунди. Край на рунда. Каква страхотна възможност изпусна Валери Вълков с тази Кимура, която беше хванал. Ти каза, че той не успя да контрира с краката, да спре противника за очи, да не може той да се извърти. Когато налагаш този ключ, трябва да контролираш с краката тялото на опонента си, за да не може той да се движи и да намали напрежението. Краката са му свободни, той просто започва да се върти около ръката си и ключа няма как да бъде завършен. Много правилно тръгна за Кимура, това беше една от опциите, но това, което трябваше да направи след извъртването, да се опита да го вкара в гарда или поне в халфгард, да задържи единия му крак. Както виждаме, успя да я напълни добре, но факта, че краката на Мартин Колев бяха свободни, му помогнаха естествено да се измъкне от тази позиция. Без съмнение, чист рунд за Мартин Колев от Свети Влас. Много интересен трети рунд. Според мен състезателите поделиха по един до сега. И аз така смятам. Жалко, наистина. Очаквах да видя една класическа Кимура. Но затова пък Мартин Колев показа истинското си лице на агресивен боец. Валери Вълков в момента изглежда по-изморен. Мисля, че е притеснен от кръвотечението в носа. Той каза да сейва. Да, ето. Виждаме, че много голям опит за тейкдаун. Обръща се при ударите. Трябва да се опита да принесе боя на земя, иначе... Изпревари го просто на Мартин Колев. Имаше намерение наистина на Валери Вълков да тръгне долу към тейкдаун. Именно в този момент получи тежки удари. Слабините, но отказа се, тръгна за гилотина. Много е изморен в момента състезателното си. Мисля, че ако не успее да се бори, ще се откаже. Отказва се. Да, отказва се.
личеше се още след първата размяна, че няма желание да продължава двубоя. Опита да твърде вял опит за гилотина в стойка и се отказа състезател. Предполагам, че е доста изморен и кръвотечението от носа го притеснява. Възможно е да има щупване. Това ми мина през главата още в предишния рунд. Той на 2 пъти, на 3 пъти погледна към своя треньор. Може би това беше един начин да подскаже, че не е в състояние да продължи. Дами и господа, победител с технически нокаут е състезателят от червения тъгъл Мартин Колев!